господа, и добре дошли в ресторант Гранд Хотел Шумен. На тържеството на Алекс Сабин Асенов по случай сюнета му. Той е слънчице за смяно на 5 годинки само. И ви благодари за присъствието ви от сърце. Той и неговите родители Сабин и Фатме. Уважаеми дами и господа, за мен е изключително удоволствие и радост да видя толкова много хора на едно място, близки, приятели, роднини, вярвайте ли, чувствам се невероятно, неописуемо. За първи път правя такова нещо, принципно организирам много такива тържества, обаче лично за себе си, освен нашата сватба, на която пак ни бяхме полуорганизатори, там бяха нашите родители да са живи и здрави на нашата сватба. Сега и ние вече сме родители и организираме на нашето дете. Дай Боже, пожелавам си го аз и моята съпруга. Дай Боже да организираме и ветеренски балове, и абсолвентски сватби, изписвания на внучета, на, точно така, на внучета и на правнучета. Скромно пожелание. Благодаря. Още веднъж ви благодаря и искам само едно нещо да подчертая. За първи път в моята кариера и в бизнеса, в който работя, и в сферата, в която работя, подчертавам нещо с главна черта. Без значение какъв си, от какъв произход си и какъв цвят си, това тази вечер е доказателството, че човек може да има широк кръг от приятели, партньори и познати. Благодаря ви. Аз искам да благодаря на моя съпруг от сърце, че всичко това направи за нас и да е винаги до нас. Нормално да го правя, защото те са моето всичко. Сега настроение, ще танцуваме без сълзи. Алекс иска да каже нещо. Благодаря за приятелите ми, за Зовечо, за всички гости. Добре, край. И той е привързан към микрофона, като кампус. Не ще да пуска. Сега водещия продължава, той си има сценарий, човека има си програма. Аз съм гост, аз пришъл. Ти си човек, заповядай. Между другото, аплодисменти за моят наследник учител, учител, ученик, човекът, който се гордея с него, Силвестър Недев. Благодаря ти. Скъпи гости, тази вечер ще бъде много различна и нестандартна. Ще има много изненади. А сега ви оставям в ръцете на Балет Пандора. Балет Пандора.